От началото на годината до сега над 800 ученици, които са злоупотребили с амфетамини или марихуана, са получили консултация в Центъра за психично здраве в Русе. Според специалистите, широкото разпространение на тези психотропни вещества се дължи на лесното производство и достъпната цена. Другия проблем е комбинираната употреба. Много често комбинират марихуаната, амфетамините с белотостонизиращи напитки. И така допълнително се засилва стимулиращия ефект. И алкохол, естествено. Значи не бива да забравяме, за съжаление, провеждали се и проучвания, и анкети. Алкохола си остава номер едно в крайни краища. Амфетамините е бума, естествено. Алкохола си остава вече и в по-късна възраст, като сериозен, дори и световен проблем. Последствията от употребата на амфетамини са много тежки психози, които могат да доведат до проява на насилие или самоубийство. Те са свързани с много изразена агресия, с себенараняване, с нараняване на други хора, с тежки психотични изживявания, с опити за убийство и за самоубийство. Хората се действително се нараняват по един ужасен начин, както беше случая при нас преди 6 години, когато човека си късаше така месото общо взето и беше нещо кошмарно. Допитване до 25 000 ученици в Русенска област през 2008 година показало, че около 50% от тях употребявали марихуана и близо 30% амфетамини.